Започваме този път трета част. Свети Никола, след това Свети Георги. Параклиса на Гергиван. Значи пази се. И ето тук рекичка, всичко, нали? Църквата там. Ние минаваме чрез едно се връщаме ето натам. И продължаваме трета част. Това всичко най-вероятно ще го кача в след като се върнем. И айде. Фокусирането си включвам. Не мога да го включвам по всяко време, нямам чак толкова много възможност. Като вие гледам караме фикронища, фокусирането на телефона на ефектно има някой, които не могат да се променят. И айде! Започваме! Спускаме. Трябваше да фокусирам. Фокусирането на телефона ми е добро. Тук не фокусирам. Сега не фокусирам. Фокусирането ми подобрява качествено на снимките и видеята. За тресенето особено. Фокусирането ето тук. Не го фокусираш. Направо като се вижда пакао има. Но е тук. И започваме екшън филма сега. Ще спрем за маничко. Километра, аз имам и 50 понякога. Тук имах сега към 70. Минаваме и Гергивана. Тук що стигнахме бруталка. Значи спираме. Спираме да им го покажа. Много е красиво. Дихам толкова часа към 8, 7, 8, 6 и само планините. Ето ги там. И кучето бегалче имаме. Мося и Кари, ела тука! Кари! И тръгваме с добра засилка. Не молихме да не гледаме повечето. Значи дай да мина първи! Кари, ела тука! Кари!
Ще се да избягам, тачи вика. Илай, големичко, ако съм снимал. И тръгваме, майко, кози! Много кози. Сирам, защо не занимам се включи? О, да, включи се. Вот. Ще направя малка фотосесия на колелото. Какво ми е рамка? Къта 3. Не съм сигурен какво означава това. Но пък съм сигурен, че е добър. Тати, чакай! Да си затегнем каските. Че тука... Оп! Това. Тук адресия. Нямам други. Но тук си давам. И тук... Фокусирах, ако ме е позволил. Фокусираме. Ето на телефона ми. Ето си се вижда отстрани. И тръгваме. Тати, спри, искам този път. Се съм заложим. 2 лева. 2 лева. Ей, там пъти си минаваме. Тати, спри. Добре. Давай. Ще пробвам да фокусирам навсякъде, защото си доста, ето виждате ли, по-надолу нещо с фокусиран. Аз ще мина от там, ето от там, така и от там. Аз съм по-бързи и 2, фокусирането ми е включено. Кари е с мене толкова тук. Кари! Фокусирането ето тук го забравяй. Тук си го включвам. Опа! Тачи е след мене. Оп! И малко водичка. Давай, аз съм по теб. Да напълним, ако искаш, или не? Не. Фокусиране включено. Опа, корен! Тук всичко си се заснема. Не съм правил на пауза, може да се види. О, тук ако ще били, има едни гигантски корени. Аз кари! И ако се видя, опадам, но този път няма да падам. Е вода. Кари, пази се. Кучето е Кари, моят куче пак. И да започваме екшън. Тръгваме така, опа. Включвам. Тук видите си разликата. Все пак сега. Опа, коренче. Тук веднъж бях
скачам, не винаги ще скачам. Опа. Така, не ми се включи. Може. Опа. И така. Опа. Тук е филм става. Дългички са трите части. Но пък цялото е към 2 часа. На повече части няма да го гледат, трябва да правя това на вас. Много ясно, че. Тук са го направили пътя. По принцип ето там има дърво и сме отдолу. Е трудничко. Аз по принцип следващото колело искам да ме е BMX. Тук правим на спирачки. На единия крак спирачката и събирането. Много ми се моля, гледайте ми другите видеа, все пак аз искам да стана популярен. Като Анди Студио Крис, като Огън Пол Прайм, му е много вече 200 съпитката му Прайм. Тук сме в ясно. Е там вляво, е там. Сме. Ето, виждате, телефонът на мен е много добър. Ето да е Samsung Galaxy. Мисля, че е Galaxy. Не от най-скъпите. Galaxy A5G. Може и да обърка. Слушай, стати от тука. И тук голямо надолнище. Тук най-добре опасничко си, аз не ви препоръчвам. Тук защото сме с добри колело. Ето тук аз не мога да натисна. Трудничко ми е бутон. Ето сега го включи. Трудничко е да пуснем. Го трябва да се пъти. А път това е. А да ви кажа ли как? Да не ви кара госпожата да се извинявате, като искате да ударите. Тя сте видяла жълта кола, го удряте. Не може и с приятел, удряше на жълта кола. Знаеш ли? Знаеш ли? Че на жълта кола се удря. Повечето най-вероятно не сте знали. Опа, кола! Тук сме ясно ние. Кучето отляво. Ясно прасно. И от тук ще дигна малко. Така. Ето виждате, колелото си издържливо, издържа си. И излизаме на училище. Аз не уча тук, но излизаме тук. И да хванем Кари. Хванахме прибиране вкъщи. 4